Ще остане ли Ценко Чоков кмет на село Галиче? Този спор ще се решава по време на открито заседание в административен съд Враца. Процесът е насочен за 30 май. Делото е на основание протест от председателя на районна прокуратура Бяла Слатина против решение на Общинска избирателна комисия Бяла Слатина. С протестираното решение комисията е отказала да прекрати предсрочно пълномощията на кмета на Галиче. В протеста са изложени мотиви, че решението на Общинска избирателна комисия Бяла Слатина, с което е отказано предсрочно прекратяване пълномощията на кмета на село Галиче, е неправилно и незаконосъобразно, поради допуснати съществени нарушения на административно-производствените правила, нарушени са материално-правни разпоредби, както и не е съобразено с целта на закона. Според прокуратурата са налице всички основания по член 42, алинея 1, точка 10 от Закона за местното самоуправление и местната администрация, която разпоредба казва, че пълномощията на кметовете се прекратяват предсрочно при отсъствие от работа повече от един месец. Съответно, в атакуваното решение, ответника по оспорването, Общинска избирателна комисия застъпва становище, че не са налице никакви законови предпоставки за предсрочно прекратяване на пълномощията, тъй като в посочения период кметът е бил в отпуск, съгласно направена справка в Общинска администрация Бяла Слатина. Тоест за този период той се е ползвал от платен отпуск, впоследствие и неплатен. Съдът е редовно сезиран. Протестът е депозиран в законоустановения срок от страна, която има право да упражнява контрол за законност на издадените от администрацията актове, поради което е и процесуално допустим. Очаква се съдът да се произнесе по спора във вторник.